Тази година се навършват 190 години от рождението на големият поет, писател, журналист и революционер Любен Каравелов. Роден през 1834 година в Копривщица, заможно семейство на търговецът Стойчо Каравелов. Любен също е трябвало да бъде или търговец, или абаджия, но той е избрал да бъде военен. Но и тази му мечта не се осъществява. Тогава той обрича живота си на емигрант и в работата си в полза на българският народ и отечество. В първата част на филма ще ви представим някои моменти от пътуването на младият Каравелов с баща си из Българско. Господи, возвах Тебе, услыши мя, Господи. Господи, возвах Тебе, услыши мя, вон ми гласу моления моего, внегда возвати ми к Тебе, услыши мя, Господи. Бог дал добро, че май отдалеко идваш. Добър ден, отче. Правилно забеляза. Отдалеко идвам. Хубав манастир си имате. Да, чедо. Наскоро е построен. От 1833 лето господно. Ама малко трудно се стига тук. Сурова е зимата. Високи са товарите. Хубаво място, обогатено, спокойно. Така е, чедо. Тук си имаме килийно училище. Още Неофит Возвели е бил учител тук, от Хилендарския манастир. Знаеш ли го? Не. Говореше за независима църква и наскоро тръгна. Ама тук наминават и... Комити ли? Не, ама наминават различни хора. Примерно запомних и един шивач от Търново, ама от Силистра бил. Все за тежко положение на народа български говореше. Викаше, тука знамето на четата ще осветя и там подпис. Интересно място. Интересен манастир. Как се виждат селата и планината? Ами то околните хора от селата го градят. Викат ви нещо, отче? То към 100 монаха сме тук. Ама... Бога да те пази, чедо. И вас, отче. Хубава вода. Хубаво и чешме. Да изправи тя молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздаяние року моею, жертва вечерная, услыши мя, Господи.
Къде си се запътил, бе, момче? С баща ми по работа. Го там. Как се казваш? Любен. А Любен кой? Любен Каравелов. Че каква е тази фамилия Каравелов? От трава или идва? Не, от дядо ми идва. По-скоро от каравела. Дървен кораб с платна, който се е клатил в морето, когато има вълни. И оттам се е запазил името. Аз съм Прокопев. Значи дошъл съм за кожух, че идва зима. Деден ли си? Не, млад съм. Не и те. Като имаш деца на млади години, по-рано ще ти гледаш, ще ти помагат, нали? Ще отиде Армаган за жената да взема от коромджията нещо златце да я зарадвам. Защото като е доволна на жената и аз съм доволен. Първо през мотавчията ще взема едни десади. Хайде, сплавайте, момче. Плайте. Кафеджията! Да, чорбаджи. Ще искам едно кафе на пясък, ама с бяло сладко. И за мен кафе с бяло сладко, ама кафето на пясък. Добре, чорбаджи. Заповядайте. Благодаря ви. Ти откъде си, момче? От Едирни идвам, с баща си обикалям, бяхме по морето, Бургас, минахме през Шипка и сега сме тук. Да сте виждали дали по Балкана? Планински разбойници, бе. Те са повече по Родопите. Ти от Тидерне ли си? Не, от Копривчета съм. Там съм ходил. Пих ракия и такава дебела сланина. Ама казах на кръчмаря да ме продаде, ама отказа. В Едирне учих 3 години абаджийство. Значи абаджия ще станеш, ми хубаво. Татю иска аз неща. Ти как се казваш, момче? Любен. Аз съм Харалампи. Виж сега, трябва с нещо да се занимаваш, да си извадиш хляба. Баща ти какъв е? Търговец сигурно. Да, и търговец и джелепин. Добре сте покрай него. Сигурно имотен човек. Толкова привчица, хубави къщи има. Тъй съм чувал. Да, хубава ни къщата. В кой край е? В Долния. Там близо до реката. По Арнаудата махала. Аз да вървя, кафето свърши, да се пазите, чичулото. Добре, чичо. Кой ден сме днеска? Сряда. А ти вземи кошницата и вари на чершета да напазаруваш. Добре.
Аз тате ще отида малко натам. Видях някакви дюкани. Добре, добре, синко. Аз ще видя църквата. Как е, друже? Харесваш ли? Много. Много красива. Такъв е нашият град. Вие откъде сте? Оттатък Балкана. Ама през Шипка минахме. Много хубав град имате. Наричат го българския Манчестър. Чува ли си за Манчестър в Англия? Още го наричат градът, развил се от силата на водата. Да ти попитам, тук оставят ли ви номера? Османлиите ли? Тук само преминават и нощуват. Казах, че да нощуват трябва да са поне с 200 конника. Но и тогава не е сигурно ли ще отзъмнат по живо, по здраво. Така че много ни закачат. А пък и ние си гледаме спокойно работата. Аз, тате, не знам как да ти го кажа, ама ние баджи искам да ставам, ни търговец. Какъв? Ще стана военен, ще отида в Москва, ако трябва в Одеса. Малко е късно да те вземат. Ами ако се провали работата, тогава какъв ще станеш? Комитата те, при толкова мъка на този народ, трябва да се помогне. И аз реших. Реши, значи. И къде ще отидеш? В сръбско, във Влашко. Втората част на живота му се развива в Сръбско и в Букурещ, а голямо влияние оказва неговата ната, сръбскинята Наталия Петрович. Отначало Каравелов попада в затвора в Будапеща. Излизайки оттам през 1869 г. се установява в Букурещ за постоянно. Член е на БРЦК, редактира вестник Отечество, издава вестник Свобода, а помощник му е Христо Ботев. Двамата редактират вестник Независимост. Известни негови творби са Българи от старо време, Мамино детенце и песента Хубава си моя гор. По време на войната е преводач в руската армия. Участва в създаването на комитет Единство след войната в Търново, след което се премества да живее в Русе. Действието се развива в ето тази сграда, където се помещава семейство Каравелови. Госпожицата дойде. Коя госпожица? Тази, която щяла да пренася вестниците през Дунава. С параход. Да влезе. Добър ден, господин Каравел. Добър ден, госпожица. Госпожице, това са вестници Свобода. Ние жена ми. Да, знам, това са вашите вестници. Къде да ги отнеса? При баба Тонка. Аз ще пътувам за разчупки, след това за Търновград, ако... Дай ги на баба Тонка, тя знае какво да ги прави. Какво стоиш? Не знаеш ли къде е къщата на баба Тонка? Не, аз само питам, не ме познавате, а ми гласувате такова доверие. Че кой ще се усъмни, че една такава хубава и млада дама като вас ще пренася вестници за бунт, че за въстание? Благодаря, да, за мен казват. И в Париж има гръцки. Не ме ли обиждате? Това ми е новия фелетон. Не сте ли го чели? Аз обичам литературата. Извинете ме за любопитството. Вие омъжена ли сте? Не, харесваме много, но татко не дава да се каже дума за него. Бил не храни майко. Той може да се поправи. Гаргата никой не става гълъб. Моля? Това е моя статия. Прочете я във вестника. По интересен начин разговаряте, но нямате ли нещо роман? Имам повест. Българ от старо време. Тя е за вас. Защо? Там се разказва за добри хора, лоши, алчни, наивни, всякакви. Да, разбрах ви. Искате ли да ви покажа? Хайде, че момичето ще изпусне парахода. Какво толкова се говорите? Аз май някъде съм виждал с един чадър.
Хайде, чадърчета много, те в момента са много модерни. Кой си ти? Василе, ти ли си? Всеки път така се появяваш. Как влизаш? Както се научили, не е твоя работа. Има ли нещо ново? Не, само минава. Вложи ми една мисъл. Че, каква мисъл? Абе, за този архив. Какво архива? Защо женач? Тази жена може един ден да ни предаде. Как ще ни предаде? Тя ми е най-близкият човек. Малко е труден характер, ама... Виж какво. Аз обикновено си нося неща за решението на проблеми с такива хора. Това стрихнин ли? Да. Виж, Василе, правя съм толкова много неща за теб, които ти дори не ги знаеш. Какво не знам? Аз 3 пъти съм ходила да разнасям разни работи заради теб. Какво си пренасяла? Последния път отидох да ти занеса униформата, пушката, сабята, само заради теб до Рущук. Ето, архива там е, в килера. Ако стане нещо. Веднага ще го занеса в сръбското консулство. Не знам. Чувствам, нещата не са пред. Ама ще се види някой ден. Довиждане. Довиждане. Защо го прави за него? Той дори не те харесва. Защото хора като него се раждат веднъж. Не го ли виждаш в очите му? Какво тъчеш като паяк напред-назад? Мисля се за теб. С колко приятели ме скара и вече не ми говорят. И с Обретенов, и с Стамболов, и с Васил. Аз с майка му, баба Тонка, съм много близка. Да, ама... Виж сега. Даната, знаеш, че и прашинка не дам да падне по тази говица. Кой те извади от затвора в Будапеща? Ти? Кой ти помага за печатната работа, за пресите? Все аз въртя колелото. Все аз! Така е, спор няма. И коя праща по почтите, пратките и след това, като се върни, чисти, готви, пере? Все ти. Ната, ела да видиш какво написах за независимост. Чуждите учебни заведения са свършили науките си мнозина. Сигурно и Христо. Дойде ли време за вечеря? Влизай, че навън е много студено. Каравелица, тук ли сте? Христо, написах нова статия във вестника Независимост. Искаш да я чуеш? Да. В чуждите учебни заведения са свършили науките си мнозина, но те са останали в чужбина. Да кърпят чуждите дрехи и да ги плачат чуждите гробища. А българите постоянно се оплакват, че нямат учители, че нямат способни писатели и че нямат учени хора. И така, ние сме родени на този свят. Или да кърпим чужди дрехи, или да плачем на чуждите гробища. Ако искате, има гювеч да сложи за вечеря. Не, ние ще отидем до Солаковия хан. Добре. Добър вечер. Добър вечер. Добър вечер. Добър вечер. Анджия, вино дай, тежко вино. Благодаря.
Абе, вие с Васил и така не се срещнахте. Не се познаем с него. Ама чух, че прави комитети от татък Дунала. Той таксидиот ли е? Не. Ама Вуйч му е бил и от него е научил някои работи. Как да се дегизира и... Да, за това питам. Той често идваше у нас и се карахме. Мислеше, че ще го предам. В архива му е единствената фотография и ако го сбарат... Че тогава синца ни. Искам да го нещо интересно да ти кажа, Христо. Ние отдавна говорих с Данов. Кой Данов? Адаша ли? Да, Христо Данов. Искал да му преведеш учебници по математика от руски на български, че българските училища не достигали. Той знае, че превежда, ама... Каза и нещо за заплащане, по 6-7 гроша на учебник. Щом толкова заплаща, не само ще го преведа, ами и задачи ще я измисля. Какви например? Например, България се освобождава от гръцко робство през 1187 година и пада под турско през 1396 година. Въпросът е, колко години е продължило Второто българско царство? Или пък Селен отива на пазар да продава 16 кила жито. Заспива по пътя, минават черкези и му крадат 5 кила жито. Въпросът е, колко килограма са му останали на Селена? Умееш ги тези неща. Любене, и аз написах нещо за свободата на България. С радост ще го чуя. Не ти, който учиш робът да търпи и да се моли, и храниш го до дор само с надежди голи. А ти, Боже, народът, защитници на робите, на когото щат празнуват деня скоро на родите. А мой прави, Боже, не ти, който си помазал царе, папи и патриарси, а в неволя си зарязал моите братя сиромаси. О, мой Боже, прави Боже, не ти, що си в небесата, а ти, що си мене, Боже, мен в сърцето и в душата. Това са куплети от моята молитва, за сега са в работен вариант, но ще довърша. За свободата! За България! Я е тук, че нещо не мога да го изпея, пак ти май гледам, че можеш да пееш по-хубаво от мен. Написал съм нова песен. Хубава